Здравейте! Тези дни, представяйки новата колекция G&H грижа за кожата, получих следният въпрос. С какво ми е необходим крем за ръце, при условие, че ползвам лосьон за тяло? Кожата в различните ни зони имат различна нужда. Например, ръцете, замислете се, ръцете цял ден са свързани с заобикалящата среда и непрекъснато и често се налага да ги мием с най-различни сапуни. Краката по цял ден са увити в чорапи, обувки. От натиска на естественото ходене се получават мазоли. Кожата на лицето, кожата на подмишниците, на ръцете, на краката, изобщо и във всички останали зони е с различна дебелина. Какво означава това? Това означава, че балансът между хидратиращите съставки и съставките, които са за бариерата на хидратация, е необходимо да се коригират за всяка зона. Препоръчително е да се ползват продукти, предназначени за съответната зона. Надявам се да съм ви била полезна. Бъдете здрави!